Здравейте, уважаеми приятели! Както повечето от вас знаете, аз съм силата и класата, главния Илия, лайвстримър и шоумен. А тези от вас, които не знаят, не ме знаят, те първо ще се запознаят с моята личност. Както повечето от вас са наясно, че артисти като главния Илия, съответно като мен, и такива като мен, интереса, било то негативен или положителен, е доста голям. Ама добре, за какво снимки и такива? Чули какво ти казах сега казал? Айде! Няма снимки да има. Айде, затваряй. Затваряй това. Няма да снимам. Бегай от тук! Тате! Бегай иди при майка ти! Ама тате, чуй! Питали ме де зла! Бегай, никой не те пита, изчезвай! Никой не те пита, бегай! Моле! И сега те стават тотални олигофренчета! Но нагли олигофренчета, което никой нищо не може да им каже, те от ден на ден, колкото порастат, стават по-нагли. А за глупа е, знаете го, вие го знаете колко са глупа е. Е, путки, аз съм капитана! Аз съм капитана! Плюс червата! Джаскай се отзад. Аз съм Валентин Колагин и съм създателят на красотата в тази държава. Ти си Анджелина Валентайн, правиш кавали като она. Заради тея нищожества ли? Аз да съм, моля. Не че ма чуй някой. Чога пари интернетово! Е, бебе! Йо, макър! Ебе, си е, бъде. Сила си, главен, сила. Един момент. И се започва акция Респект. Тежки нокаути, една седмица без причина. Изхвърляни през тераса, чупени на телевизор за главата и курвата вече спира да е гекс. Изолация. Изолация. Карантина. Карантина. Изолация. Само изолация. Отиваме на купон. Не отива. Бокс, има чим не искам. Няма моля тая, Бокок. Ти 20 дни ще го правиш, Бокок. Ви, маймуни ли сте? Олигофрени ли сте? Влизам, поръчваме 20 бутилки, наричате го парадиране. Ако съда по начина, който ни гледате, би го нарекал на сиране. Време да спирате, да изгустирате, защото децата ни ще дегустирате. Няма любов и разбиране, затова спонсорираме тероризиране. Ах, търпи ги, сега ще ви ба путката майна. Сега, идвам, митюци, чакайте ма. Сега, виж ма как съм, ще дойда. Кой си ти? Магарито ли е? Педал. Ще изкарам крака, е, жена. Идвам на Кашмир, да шибам. Идвам да шибам, е, ела са биже. Дошъл съм пред Радисана да са бием. Нали се разбрахме, че ще ми тук и са бием, бе, мухлё. За квото няма, бе, палячо смешен. Нали се разбрахме, че ще са бием едно в едно, бе, мухлё. Ще ти еба майката, е, палячо. Да, легенда са сини, ускубани италиански, педалски вежди. И се правят само така, хихи, фитнес, маняк, направо бенг, като изгрежда направо за мина жена. Мишки, мишки, същанги, бицагата, гей, хва бицага, гей, хвоста, леба, мега мощен съм. И сега след тренировка ще се отивам да хапна. И така, и след това отивам по бизнес задачи, брат. На обяд, хлопали едно котници. И така, пъдни си мишкувайте тук в чата и се парете на велики. И така. Аз си знам кой съм и си правя снимките на фотошоп. Да, това е един от основните също. Ръцете са ми към 48 сантиметра, нямам комплекси за разлика от него. Като цяло той е един хомосексуалист, който ми заслужава даже да го обсъждам, защото той не е фактор, тази мишка. Това малко мишле. О, Боже, Боже, Боже. Или се заминават, или остават само пълни лумпени, пълни олигофрени. И си карат ден да ми друг да дори. И децата и коста аз тях.
От малки почват да стават страшни наглеци. Да видяхте някоя да иска да поиска да работи. А то не може да работи нищо. Ме ви си убивате децата, ви ги унищожавате, ви! Кога може българите да очакват да се завърнат към нормалния си начин на живот? Може ли да направите една оптимистична... След като изпаднат в абсолютно ненормалния начин на живот в разгара на епидемията?